Така. Палома, Фореста и двете хотели. Не, това е един хотел. Палома, Фореста. За малко да ги направим на два. Макар че като територия има за два хотела. Значи, по принцип казват, че този хотел има много хубава природа, обаче ние от тия дървета нищо не можем да видим. Така че... Но наистина зеленичко е, приятно е. Ето имате менушки. Не се смейте, ми, уважаеми. Красиво е. Красиво е. Леле. Ето там има. Значи на all inclusive някой да почерпи после да му се не види. Цветница ли е утре? О, значи от тебе един букет. За тебе един букет. Ах ти мезенце! Абе ще прекръстим, бе, Цветка, не се притеснявай за такива дреболи. Боже! Обаче, гледай, красивото си е красиво. Палми и добре, че един автобус маймуни дойдохме. Да се накатарим. Да. Така, надясно, ваше дясно, като си Вапцаров го е казал, напред. Обаче е готинко. Гледай какви корпусчета. Абе, честно ти кажа, аз ако бях турист... Всички днес какви ги минаш... Ще да ги извадиш тези 3000 евро. Значи аз ако бях турист... Значи щях да кажа, че този хотел не ми хареса. Еми що? Защото българският турист стандартно какво търси? Ултра all inclusive, ултра 5 звезди, първа линия, с 1000 лева за двама възрастни с 2 деца. За 10 дена с полета. Не, реално да си дойдем на думата, оценявайте фактора инфлация и тогава наистина може да се открие нещо красиво. Щях да кажа, че виждам нещо красиво и наистина е така. Приятно.